Делфи, центъра на елистичния свят. 8 века преди новата ера. Тук се полага основата на центъра на всички елинистични полиси. Тук, в каквито и отношения да бъдат, те идват с мир и си отиват с мир. Легендата гласи, че храмът е направен на място, където Аполон убива Питон, змея, който е опазил това място. Макар че има една по-стара легенда, която казва, че тук Гея заедно с Посейдон решават да си направят храм. По-късно Гея дава на Посейдон един остров и той го оставя само за нея. И първата жрица по време на храма на Гея се е казвала Дафне от лаврово листо, както ние в България си му казваме Дафинов лист. След това вече, след много търговски сделки, Аполон купува мястото от Гея и започва да го управлява. И тогава вече от легендата за Питона, жрицата на Аполон се нарича Пития. В първите години Пития пророкува единствено на рождения ден на Аполон, който се е бил между средата на февруари и средата на март. На 7 число в определен месец от гръцкия календар. Но след това, понеже желанието за пророчество било толкова силно, и Пития започва да пророкува на 7 число от всеки месец. Така, понеже не можела да смогне, в един момент станали много жреците Питиите, които пророкували в по-чести дни. Хората идвали, кой за какво ли не, да открият бъдещето си, да навредят на някого. Жрицата минавала сутрин, умивала се в потока, след това идвала, както казват, надишвала се с газовете, които излизали вътре в храма, изпадала в транс наркотичен и започвала да пророкува. Ако бях дошъл на време, преди около 2700-800 години, можеше да й помогнем да излекуваме от наркотична зависимост. Тук всичките полиси имали свои зони, където успявали да си построят тържища, хазни. Ето това, което виждате долу тази по-запазената сграда е хазната на атиняните. Под нея е на Тива, на Спарта и включително си правили паметници и редом един до друг са стояли паметника на спартански войн и паметника за победата на гърците при маратон на атиняните. Странно нещо е живота, защото както всичко останало и това било опорочено и започна Делфийски оракул да дава предсказания според заплащане, включително когато се водил в спор за това кой да владее и да управлява Спарта. Дошли и подкупили оракула да може да каже, че Копел е реалният наследник на града, за да завладеят властта. После, когато разбрали, просто сменили птията с друга, наказали ги, но това не е единственият такъв случай. В нашия свят, за съжаление, всичко се продава. И така, от ден на ден западал малко по малко храма и 3 века преди новата ера той останал просто по-скоро като символ, отколкото като реално място за пророчества. Още повече пророчествата на оракула били много двусмислени. Той никога не давал конкретен отговор. Още повече, представете ли си по време на Пелопонеските войни, едновременно в един и същи момент идвали и спартанците и атиняните, за да питат кой ще спечели войната и какво трябва да направят, за да победят другите. И
всички получавали отговор, който им харесва, за да могат да оставят даровете си и мястото да забогатее още повече. Отговорите били нещо от типа на, ако питаме какво ще е времето утре, на места ще бъде слънчево, на други места ще има превалявания, а някъде ще духа и силен вятър. В храмовия комплекс има още няколко неща, които могат да се видят, за едното от които аз имам много специално отношение. Точно над храма е построена театралната сцена и античният театър, където древните елини са могли да се наслаждават на различни постановки. И легендата гласи, че точно на това място за първи път са били поставени на сцена диалозите на Платон. Малко по-различен е от античния театър в Пловдив, но да не забравяме, че и двата са претърпели възстановка. Вижте каква гледка се открива тук от храма. В цялата долина, която е до Коринтския залив. Ако погледнем малко по-надясно, ще може да видим и Коринтския залив на Йонийско море. Елините сме приели, че това е центъра на земята, защото от тук на равни разстояния били всички елинистични градове. Като започнем от Херсонес на Черно море, свършиме до либийските, Сиракуза е тук на една крачка, на една ръка разстояние. Спарта, всичките елинистични градове в Мала Азия, включително Троя, Кипър, Крит, всичко е на една ръка. Като самия храм има основна роля в разселването на гърците, като много често Оракула е казвал на гражданите на някои от полисите, че трябва да заселят еди кой си район. И те отивали и създавали колония. И това е една от причините гърците да се разселят в цялото Средиземноморие. След това идват римляните, храма го разрушава земетресение, после римляните. Но преди да го разрушат, идва един гениален човек, Цицерон, и пита Оракула как да стане велик. И Оракула му дава отговор, може би няма да го цитирам точно, но ще се опитам да го възмисля.